А коалицията Алианс за права и свободи закрива предизборната си кампания с концерт в Момчилград. Преди концерта председателят на коалицията Джевдет Чакъров се срещна с симпатизанти, пред които заяви, че трябва да се работи за запазването на демократичните процеси в страната, защото по думите му продължават репресиите срещу симпатизанти и кандидати на Алианса, които са викани на разпит от органите на реда. За съжаление, тази кампания, освен репресия, страх, не даде възможност на политически субекти да разгънат и да представят своите програми, платформи, визия за развитие на страната. А ние имаме много, много остра нужда от това. В съседни страни, да не бъда по-конкретен, вече минималните пенсии, минималните заплати, средните работни заплати са доста по-с висок стандарт. Ние трябва да мислим за подобряване на качеството стандарт на живот,